Знаете ли какво значи на английски тръмп? Коз. Като най-силните карти при игра на карти. А според Доналд Тръмп, именно козовете са основните елементи на успешните сделки. Но пътя до тяхното осъществяване не е никак лесен и като един успял предприемач, той предава своите знания и умения в две книги – «Изкуството на сделката» и «Как да станеш богат». В книгата «Изкуството на сделката» Тръмп разкрива 11 -те принципа, които спазва, когато сключва сделки. И те винаги са успешни, Споделя как ръководи своя бизнес, как се справя с враговете, как реагира в сложни ситуации и в същото време как комбинира всичко това с личния си живот. Сред множеството изчерпателни и добре аргументирани съвети ще откриете и лични разкази за живота на Тръмп от ранните му години, както и разказ за неговия баща, Фред Тръмп. Тръмп признава също, че той винаги е бил по-различен от своите връзници. По време на следването си в колежа, например, вместо да чете с приятелите си комикси, той насочва вниманието си към списъците на поставените под запор жилища от Федералната жилищна администрация. И така, докато не открива едно място, което купува с помощта на баща си. По-важното е, че той прави своята първа голяма сделка, което е и началото на вълна от много други успешни сделки в годините напред. Но това да сключи сделка не значи да станеш богат. Книгата Как да станеш богат Тръмп не дава поле за изява на провала. От нея ще разберете как той постига своя безпредседентен успех в бизнеса и как натрупва своите милиарди. Ще откриете и неговите бизнес съвети и мъдрости, които са достатъчна мотивация да намерите поне 5 милиона причини да прочетете тези две книги.